Коли, за коли! Да, разбрах. Леко, не го вкарвай в устата си. Айде. Ей, калие, калие. Ай, мила моя мама. Мамо, мамо. Я, мамо, мамо. Кайле. Кайле, ай, пей, калие. Кайле. Мани, Ане. Да, Анне, ай, пей на Аннето. Мани, пей. Да, айди пей. Ане, пей, не. На колко годинки, Адилчо? Не. А? На колко си години, мама? Иси. Ики? Браво на беби. Иси. Как се казваш? Не. Кажи на мама как се казваш. Ай. Как? Как? Как се казва бебито? Как? Деде. Деде. Как се казваш? Деде. Деде, къде е деде? Деде. Къде е деде? Деде. Добре, ай пей. Тя кажи на мама как се казваш. Деде. Адил ли се казваш? Адилчо ли се казваш? Ай пей още. Бити ли? Добре, бити музика. Браво на беби. Ай, кажи бай-бай. Bye bye.